Така, позволете ми още веднъж да благодаря на гостоприем на Варна. Дава ни възможност да проведеме нашия формат, две държави, България, Сърбия, Румъния и Гърция. Традиционен вече, и са пети поред. И това, че колегите приеха да проведеме и да поканим и гост в лицето на премиера на Израел, колегата Нетаняху. Проведохме работни срещи и двустранни, и четиристранни. Сега ще продължиме. Затова ми позволете първо да дам думата на президента на Сърбия, колегата Вучич. Поштовани председниче... Уважаеми министър-председател, господин Бойко Борисов, драги приятели, много ви благодаря за изключителното гостоприемство тук във Варна. За нас, за Сърбия, това са изключително важни срещи, както с нашите румънски, така и с гръцките, така и с българските приятели. Особена чест е за нас, че тук присъства и господин Нетаняху, израелския министър-председател, с който имахме и двустранни срещи. По отношение на Сърбия, ние днес разговаряхме за три изключително важни за нас области. Едната е енергийната свързаност, която е от ключово значение за страните на Балканите, както за България, така и за Гърция и за Сърбия. Запознахме премиера Нетаняху, имайки предвид и последните проекти EastMed за снабдяване на газ, с газ на Европа. Помолих от името на Република Сърбия за подкрепа, заедно с господин Борисов, министър-председател на България, да ни подкрепят за така нареченият балкански маршрут, балкански, което би било най-доброто решение, както за България, така и за Сърбия, също така за Унгария, Австрия, а струва ми се и за северната част на Италия. Разговаряхме също така за инфраструктурните проекти, и аз вярвам, че до декември, защото през декември ще има едно продължение на тези наши срещи на четиристранен формат в Белград, в Сърбия. Така че до тогава да конкретизираме нещата, да включим още една страна от региона в тези инфраструктурни проекти за енергийна свързаност. Сърбия, Гърция. По отношение на железопътните линии говорихме и за нашите пътища, за инфраструктурното свързване и с България, и с Румъния, особено Тимишоара Панчево, който път за нас е от голямо значение. Благодарни сме на всички страни, разбира се, на България, на Гърция, на Румъния за подкрепата, която оказват на Сърбия по европейския и път. Аз запознах моите приятели и колеги с ситуацията в Западните Балкани. Говорих също така за отношенията между Белград и Прищина, за необходимостта диалогът и разговорите да бъдат продължени с надеждата, че с ваша подкрепа пред Европа и пред света ще можем да докажем, че можем да избегнем каквито и да е инциденти, проблеми и че ще запазим мира и стабилността, които са необходими на всички нас. Също така, имах честа днес, благодарейки за поканата, получена от нашия български домакин, да разговарям с господин Нетаняху. Сърбия и Израел имат традиционни, добри приятелски отношения. Сръбският и еврейският народ са изживели големи ужаси през Втората световна война. Споделяме обща съдба и много трудни моменти през нашата история. Но също така има много общо в бъдеще. Ние сме убедени, че отношенията ни могат да бъдат още по-добри. Помолих за помощ, подкрепа господин Нетаняху и във връзка с други изключително важни стратегически въпроси за Република Сърбия. И ми се струва, че господин Нетаняху разбра необходимостта и затова се надяваме, че скоро ще посети нашата страна. Искам да кажа също така, че във всички и други сфери разчитаме на нашите приятели от София,
по Букурещ и Атина. Искаме това сътрудничество във всички области да продължи да се развива и съм сигурен, че премиерът Ципрас ще ви сподели идеята, която трябва да заслужава огромно внимание, в Сърбия също така, но ще оставя той да каже за какво става дума, което показва, че не само в областите, които са от жизнено значение за нас, а именно пътищата, железопътните линии, газа, нашите икономики, а и във всички други области можем и трябва да сътрудничим по-добре. Надявам се на нови срещи. Тази среща ще се проведе средата на декември в Белград, когато моите приятели и колеги, в зависимост от техните възможности, за кои дати ще уточним. Още веднъж много съм щастлив и благодарен, че като президент на Република Сърбия можах да присъствам на тази среща. Всяка от тези срещи е изключително полезна, не само заради конкретните въпроси и проблеми, които решаваме, а и за това, че споделяме становища във връзка с всички ключови политически проблеми на Балканите, но бих казал и за цяла Европа и света. Благодаря ви още веднъж. Благодаря, Алексей, заповядай. Премиера на Гърция, Алексис Ципрас. Има и вие да бъдете хи, ще Много съм щастлив, че отново съм тук във Варна. Преди една година започнахме нашите усилия за установяването на тази институция, понеже вече тези срещи, четиристранни срещи, станаха една институция, тези срещи между Гърция, България, Румъния и Сърбия. За мен е голяма радост, че имам днес случай на тази четиристранна среща да имаме сред нас и министър-председателя на Израел, един много важен наш събеседник, но и един много важен приятел, с когото ще говорим за възможностите за по-широко сътрудничество на нашите страни в рамките на тази вече трайна четиристранно сътрудничество, като имаме предвид, че Израел може да играе много важна роля в нашия регион. Бих искал да припомня, когато започнахме тези наши усилия преди една година, нещата на Балканите и в региона не бяха толкова оптимистични. Днес трудностите остават. Няма съмнение, че все още има трудности, но сме направили много важни крачки напред. Искам да припомня, че къде бяхме преди 4 години, когато президентът Юнкер беше казал, че няма никаква перспектива за разширение на Европейския съюз за следващите 5 години. Малко по-рано бяхме преживели голямата мигрантска криза и големите трудности, които преживяхме, тези последствия, които имаше тази криза за нашите общества. По-късно през лятото на 2016 година имахме много сериозен момент в нашия регион, сериозни кризи, политически кризи в Албания, в бившата Югославска република Македония. Но след тези трудни развития дойде много важното българско председателство, което ние решихме да го наречем едно балканско председателство.